Значи продължаваме с мусаката. Първо, тук така си изпържих кайма с картофки от градината и кромит и лук от градината. И честно казано, най-хубавото нещо е, че можеш да си направиш мусаката с такива остатъчни. Примерно аз имах от тако, като си ядеш тако в Америка, ти дават такива като от туршия мариновани хубави халапеньо пиперки. Те са първо изпечени, после мариновани. Също така такъв и кромит и такива и моркови. И стана супер, защото те са мариновани, нали, като за туршия, пък и печени. И след това сложих и гъби. И това тук са едни такива пакетчета с буфало пиле. Нищо не съм купувала тук. Всичко ми беше в градината или под ръка, или останало от ядене. И след това тук си направих една хубава застройка с сметана, котедж, такова сирене му казва, той е почти като сметанка, с сол, 2 яйца от моите кокошки, както казвам, всичко ми е от градината. И вместо такова брашно обикновено си взех, това е за пържене такова брашно. То е пак много финно, но е овкусено вече и заради това го харесах. Това е за пържено пиле, паниране, такова панирано. И защото на мен ми харесва това, че, нали, че има вече вкус в него, това направих. Колкото повече вкус, толкова по-добре. Чудесно е. Щипка сол и го заливаме. Фурната ми предварително загрява. И ще ви покажа какво става после. Супер ще е. И ето тук си продължаваме. Вижте каква хубава заливка стана. Така трябва да изглежда като тирамисо. Така сложих 3 яйца, защото имам. И вижте какви са хубави. Трите кокошки, деца снесли, са все различни. Сини, червени, бяли. Може би кокошките са знали, че ще правим мусака и така са направили българския флаг. Бяло, зелено, червено. Браво! Ето така още от продуктите.